Здравейте, приятели! Аз съм Ади, днес ще ви покажа как да си направите ето такива леденци сокчета. Сега ще ви ги покажа. Ето това е моето с лимон. Вкусно! И другото ми с праскова и лимонен сок. Извинете ми за косата. Така, понеже аз нямам повече формички и продуктите ми свършиха, ще ви обясня как да си направите. Ако имате ето такива хубави формички за ледени сокчета, си вземете. Първо правите вода с... наливате на каничка с вода. Изтискате лимонен сок. И за това ще ви е нужно всякакъв пот става. Слагате го в вашата чашка и наливате сместа, а за другото лимонено с вода и лимон. И се получават идеално. Искам също да ми пишете в коментарите за следващия клип и дали ви се е получил. Извинявайте, че няма да го правя с вас, но не знаех, че ще се получи. Чао от мен!